Това фарчи яко е, човек. Само трябва пилота малко да се... Да. Искам да се научиш да го каташ на лампата. Не, колко яко фарчи! Можеш да пробваш да го приземиш на лампата. Или на стълба. Губи ти, може да шашкаш. Мамка му! Въобще ми падна. Айде да закачим телефон с камера. Привет. Е, сега стабилизацията трябва да се грижи плачещата. Но обратно ли се обърна? Ами, не, по-скоро. Като стадо мухи звучи. Да, точно от калинката и пака малко. Тия гълби нещо се стреснаха. Я се Я, върне като гълби. Да летит туда, да покрива. Може да закачам на покрива. Много далече не мога да преценя вече. Дали ще изгубиш радиосигнала? Не, аз просто Да не гледаш какво мога да прави преценя. Няма да изгуби радиото, просто... Я хой се възникне с уния на покрива. Ти верно, ако го закараш при него, къде да покриваш се шашно. Управлението с чего управление? Как се върти? Радиоуправление.